на българското циркове и балетно изкуство. Академик Никола Петров, мистер Коли. Благодаря ви, мистер Коли, за това, че тази вечер си тук при нас. Благодаря ви. А сега, на този обръч, който само след секунди, ще бъде стигнат горе високо по скопола на цирка, ще ви представим една много специална дама. Тя е носител на златния клон от фестивала на Монте Карло. Тогава попечена двамата акробатична трупа Първанови. Днес ние ще видим в негото най-много антуа. Представяме ви Рени Захова и нейният въздушен образ. Браво!
Маник, за вас, Рейни, за кого?